Ти за глупостите винаги имаш пари, обаче за тока винаги нямаш. Ти пък. Ало, Мирска, имаш ли цигари? Ня, в момента нямам. Ти пък кога си имала? Да на все така да нямаш. Добре, нека да спрем с тези... ти и да разкажа една хубава новина. Казвай, казвай! До вчера бях на лагер с Макс. Така. И познайте какво се случи. Това ли е, което си мисли? Май да. Така ли? Да. Защото да умреш. Ах, стига! Това не го вярвам. И аз също. Дори дискът се е в мен. Така ли? Да. Добре. Затова аз няма да рискувам. И аз също. И аз няма да рискувам. Оф, вие сте гледни възли, бе! Аз искам да го гледам. Може ли дискът? Да. Мерси, после си го спам сама. А, това е за мен. Провиждам момичета. Хайде да расте. Хайде и стане. Хайде. Хайде. Хайде му. Чао, чао, мац. Чао, чао. Беше ужасно. Боже мой! Ало? Ало? Круасан 7 days? Какво? На кой му се спи? Слабо. Да, перфектно. 7 дни. О, Боже мой, но това ще е следващия понеделник. Да, добре. Понеделник, това е перво, а това е такъв сега. 7 дни. Но до кой час? Часовникът ми е прецакан. Как да знам точния час, по дяволите? Забърви на тука. Бойки перво сега. Да, идват почивни дни. Тях, броиш ли ги? Ами, дали? Еми, дали на благодарността? Тогава не. Че защо всеки ги почива? Може да спорите, цяло ми толкова се не бъде. Не мога да бъде и сега да го спрям, защото сега ми готова. До след не бе велики. Several days later. Мутина, ако идея ги скупихме. Нали? Много си яки. Муци, отивам да ги пробвам в другата стая. Айде да заповядате ви.
Arite, arite. Es khankhum em migena, migena, gena, gena. Gena im gerkum mena, im gerkum mena. Да, татко, ще се прибирам по-скоро. Кой му? Не, забравяй ключовете, ще ги взем после. Шел. Дети, добре ли си? Добре ли си? Добре ли си? Здравейте от мен Миро. Здравейте от мен Йоана. Здравейте от мен Мариела. Здравейте от мен Беатрис. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесал, дайте пак палец нагоре. Долу в описанието ще ви дам Snapchat-а ми, Instagram-а ми и линк към Facebook страницата ми. И да какво, момичета? Да забравяйте да се абонирате за канала му. Точно. До скоро! До скоро! До скоро!